Акцията започва вечерните часове във вторник, а по информация на България ОНР, висшият полицай за борба с трафика на ценности застава на прицел на прокуратурата още преди месеци. По подозрение, че е поддържал връзки с бизнесмена Васил Бошков. Действията са извършени след разрешение от съдия от специализирания наказателен съд и в качеството на обвиняем е привлечен висш полицейски служител за участие в организирана престъпна група, задържане и трафик на културно-исторически ценности, както и за изпиране на пари. От миналата година Папалезов е бил включен в екипа, който проверява дейността на ГДБОП, където са разработките срещу бизнесмена Васил Бошков. Преди ден Папалезов е отстранен от проверяващия екип. Пред сайта БЪРД, служебният вътрешен министър Бойко Рашков коментира акцията на прокуратурата с думите, че цитирам, целта е да се попречи на разкриването на истината за незаконните подслушвания на политици. За открита намеса на прокуратурата в работата на институциите заговориха и правителството. Виждаме как след президентската институция прокуратурата влиза със сила и в МВР, което заплашва да прерасне в открита война на институциите. В период на служебно правителство, когато законодателната власт не работи, виждаме опити прокуратурата открито да се меси в работата на изпълнителната власт. Ние подкрепяме всички усилия да се преследват виновните според закона, но сме разтревожени от опитите да се сплашват ключови служители на службите за сигурност, както и да се забавят или осуетяват проверки в системата на вътрешните работи. Аз не мога да коментирам политически изказвания. За пореден път повтарям, че прокуратурата няма да позволи да бъде въвлечена в политически битки. Ние не можем да спрем своята работа и разследванията по образувани досъдебни производства, за това, че в момента се намираме в предизборна кампания. Разследването по случая продължава.